нито да избегне или спре предстоящите събития. Всички трудности, с които се сблъсква, са средства, чрез което той може да се обучава, да задълбочи своята вяра, да подобри своите морални ценности и да издигне своето място в рая. Ние не трябва да забравяме, че това е душевно състояние, което човек може да достигне единствено ако искрено вярва в Бог и напълно се е подчинил на съдбата си. От друга страна пък, хората, които са отдалечени от вярата, поради това, че са отказали да се подчинят на съдбата, биват обладани от отчаяние, страх, вълнения и смятат, че няма изход. Тъй като нямат очаквания за отвъдното, те прекарват целият си живот в тревога и безпокойство. Положението на тези хора е обяснено в един аиет последния начин. И когато Бог поиска да напъти, разтваря той гърдите му за исляма, а когато поиска да остави в заблуда, прави гърдите му тесни, свити, сякаш се издига към небето. Така Бог отрежда скверността за онези, които не вярват. Това състояние на тревога, описано в аиета, се дължи на това, че тези хора не са се подчинили на съдбата, която Бог им е отредил, и по този начин се самоизвъчват. Фактът, че съдбата на човек е в ръцете на Господа, който е безкрайно мъдър и могъщ и който управлява всичко, в действителност е огромно благо за човека. Хората със слаба или липсваща вяра обаче не знаят колко ценно е това благо. Поради тази причина те отказват да се смирят пред съдбата си и по този начин осъждат себе си на живот, изпълнен с постоянни притеснения и трудности. В действителност тази ситуация е едно от наказанията на този свят за това, че човек е отказал да се остави в ръцете на Господа. В един от аиетите това е разкрито така. Аллах не угнетява хората с нищо, а хората сами себе си угнетяват. В момента всички хора бързо се доближават към момента на своята смърт. Днес най-младият и най-старият човек са на еднакво разстояние от смъртта. Това е така, защото никой не знае кога и как ще умре. Колкото смъртта е близка до един възрастен човек, който я чака в леглото си, толкова е и до един младеж, който върви по улицата. Възможно е, когато след няколко минути този младеж пресече от едната страна на другата, да претърпи злополука, която да сложи край на земния му живот. С една дума, всеки човек е много близко до смъртта. Близостта до смъртта показва на човек колко незначим е земният живот. Човекът е задължен за краткото време, което му е дадено на земята, да се здобие с възможно най-много ползи по отношение на отвъдния живот. Както казва и видният ислямски учен Бадиуззаман Саид Нурси, за вярващите хора земята е една странстваща търговска къща и изграден за кратко време на пътя пазар. Ето така, тук човек може да извърши една много изгодна търговия и в отвъдния живот да се наслаждава вечно на всички възнаграждения, които е спечелил от земния си живот.
Това, което остава на един разумен човек, е да послуша гласа на съвестта си и да не забравя, че Бог го подлага на изпитание. Бог е изпратил на хората като напътствие в земния живот Корана и им е дал за пример пророците и праведните вярващи. Пред каквато и трудност да се изправи човек, който се е обърнал искрено към Господа, винаги ще намери пред себе си и лекота и ще постигне избавление. С една дума, това е една от най-големите тайни на този свят на изпитание и той винаги ще завърши с изгода за вярващите. От тук нататък, единственото нещо, което трябва да направи човек, който е повярвал, е да стане зрител на съдбата си и да вземе за пример възвишения морал, който е разкрит в аетите. В Корана положението на хората, които, каквото и да се случи, остават верни на Бог и с търпение и с решителност са се насочили към отвъдния живот, е възвестено последният начин. И сколко пророци се сражаваха огромни множества, но те не изнемощяваха от онова, което ги сполетяваше по пътя на Бога, и не проявяваха слабост и не се огъваха. Бог обича търпеливите. Думите им бяха само да кажат: Господи наш, опрости греховете ни и нашата невъздържаност в делата и укрепи нашите стъпки и ни помогни срещу невярващите хора. И въздаде им Бог наградата на земния живот и прекрасната награда на отвъдния. Бог обича благодетелните.